по отношение на протестите. Три неща ми се иска да отбележа. Първото, което е, че не допуснахме сблъсъци между хора, които изповядваха, имаха различно отношение, коренно различна оценка за това, което се случва. На второ место не допуснахме да бъдат сериозно наранени хора. Независимо дали става въпрос за тези, спрямо които се протестира, или тези, които протестират. И на трето место не допуснахме сериозни материални щети. Протестът е политически. Във всеки един протест участват граждани, но това не го прави автоматично граждански. Този протест има едно единствено искане. Оставка на правителството. Няма други. До момента няма никакво желание не само за диалог с правителството, а за поставянето на каквито и да е било други искания. Първоначално протестите бяха наистина мирни. И хората, които участваха в тях, те се разграничаваха от всяка форма на насилие. Напротив, те се сътрудничаха с полицията за това всякакви такива провокатори да бъдат изолирани и махани от протеста. А сега в момента какво виждаме? Какво очакваме да е следващото? Шпиц команди.